До кога ще са в сила по-строгите мерки? В четвъртък ще стане ясно дали ще останат и след 21 декември. Какво показват анализите? Има ли положителна тенденция от въвеждането им до сега? И ще се наложи ли да бъдат удължени след тази дата? Отговорите предстоят. Вижте и другите теми в посвета и у нас днес. COVID-реанимацията в областната болница в Ябло се препълни. Следващата седмица ще бъдат разкрити нови легла. Ще има ли обаче достатъчно медицински персонал? 4 човека обслужват 5 операционни зали и COVID и 2 реанимации. Говоря за 4 доктора. Сестри също, нали, те са на предела на силите си. Мустафа Карадайъ е новият стар председател на ДПС. Той беше единственият номиниран кандидат за поста. Най-важната цел на ДПС е да се утвърди като един от реалните политически субекти у нас. Броени часове до мача на Кубрат Пулев в Сантани Джошуа в битката за световната титла. Последните новини на живо от Лондон. Ще ви срещнем с Мартин Иванов, който постигна цели 11 победи в играта «Последният печели». Започнах да чета на 4. Бях телеман. В един момент всички тези знания през годините се оказва, че ще се намери едно такова състезание, в което те да намерят това приложение. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В събота, 12 декември, аз съм Даниил Михайлов. Мерките у нас ще продължат да действат до 21 декември без промяна. Това стана ясно на среща на премиера Бойко Борисов с членове на правителството, Националния оперативен щаб, вакцинационния щаб и кмета на столицата. Борисов поиска подробен доклад за ситуацията в четвъртък, на базата на който ще бъде взето решение за мерките след 21 декември, така че хората от рано да са информирани какво предстои. Още за мерките у нас от Елиана Димитрова сега. Според премиера Борисов мерките работят добре, затова ще бъдат продължени до 21 декември. И след този срок, обаче, ако се реши те да бъдат разхлабени, е важно да бъде запазен баланса и обществото да продължи да действа разумно, така че да не се увеличава натиска върху болниците и да не се загуби ефекта от ограниченията, които претърпяхме през изминалите седмици. Всеки ден ситуацията се наблюдава и оценява, каза още премиерът. Председателят на Националния щаб Венцислав Мутафчийски смята, че тенденциите са все още крехки и здравният министър и кметът на столицата казаха, че през следващата седмица мерките не трябва да се променят, но вижте още. За 2 седмици намалява броят на заразените, остава равен броят на хоспитализираните и оздравелите са повече от заболелите, обобщи премиерът Борисов. Той припомни, че са обещали на 21-ви да оставят хората свободни за Коледа. Тогава училищата, детските градини, яслите не работят. Коледа е много семеен празник. Да се надяваме и в здравия дух и здравата мисъл на българина, с която той е известен, прагматичността си, че няма да направиме така да се изпозаразиме пак и в следващите дни да се събере щаба и да ми каже, трябва да затвориме пак. Не е много траен резултатът на ненарастване на случаите, каза пък здравният министър. Заболеемостта е спаднала под 600 на 100 000 души, изписват се по 3-4 000 души на ден, но се запазва броя на пациентите в болниците, а на тези в реанимациите се увеличава. На този етап не се препоръчва промяна или разхлабване на нито една от мерките, каза още Костадин Ангелов. През следващата седмица към четвъртък, петък ще направим нов анализ на ситуацията, ще сравним какво е мястото на България спрямо всички страни в Европейския съюз, за да видим дали бихме могли да мислим за разхлабване на някои от мерките с оглед предстоящите празници.
За напред, ако ситуацията го позволява, може да се започне с отваряне на детските градини. Според премиера, трябва да се вземе предвид мнението на просветния министър и да се помисли за образованието на децата. Близо 50 000 деца са върнати в клас и от голямо значение сега да не се изгуби тяхната мотивация. Имаме изследвания, които показват, че след втората, третата седмица рязко пада мотивацията за учене. Загуби, свързани с социализацията, възпитанието, обездвижването, психическо напрежение. Децата в предучилищна възраст не могат да учат дистанционно, подчерта отново министърът. Опасността през март да дойде трета вълна обаче е много голяма, затова трябва да сме гъвкави, каза Бойко Борисов. Той припомни, че към днешна дата България има едни от най-либералните мерки и хората имат най-голяма възможност за движение. Каза и, че европейските лидери са изключително притеснени. Най-оптимистичният вариант е май месец, според председателя на Европейската централна банка. Октомври месец може да се говори за отлепяне на икономиката от дъното, за растеж. Единствената държава, която расте брутния и вътрешен продукт, е Китай. Всички останали летят надолу. Борисов акцентира върху продължаващата подкрепа за бизнеса и гражданите и различните държавни програми. Социалният министър Деница Сачева припомни, че по мярката за затворените бизнеси са кандидатствали 3000 работодатели за 15 000 работни места. Следващата седмица започва изплащането на подкрепата. Според министъра на икономиката вече стартира и процедурата за подкрепа на бизнеса с помощта на НАП. В подкрепа на пострадалите от COVID-кризата от ВМРО предлагат намаляване или освобождаване от държавни и общински наеми на фирми, изпаднали в неплатежоспособност. Според партията, законово трябва да бъде регламентирано изискването банките и кредитните институции да дадат кредит на ваканция на хората и фирмите, пострадали от мерките срещу коронавируса. Предложенията вече са внесени в деловодството на парламента. А как се отразяват мерките, ще се разходим и страната сега. Голяма част от ресторантите в Сандански не са затворили напълно, а продължават да работят само чрез доставки. Въпреки това отчитат в пъти по-ниски приходи. Как оцеляват финансово собствениците на заведения при тези условия и наложили се да съкращават хора от персонала, ще ни каже Йорданка Бакалска. Добър вечер. Доставките на храна по домове и офиси спасяват ресторантьорите от Сандански през последните седмици от фалит. Собствениците на заведения полагат усилия все пак да продължат да работят, разбира се, като спазват новите изисквания и при новите условия. И полагат усилия да привличат нови клиенти чрез различни промоции, като безплатна доставка, например, или като популяризиране на менютата им в социалните мрежи. Въпреки това обаче оборотите им са ниски. Това е причина да се принудят да се разделят с част от персонала си, както и да намалят разходите до минимум. Повече по темата вижте в репортажа. Николай Иванов е собственик на семейно заведение в Сандански. Сега разчита основно на поръчки от обедно меню, които доставя по домове и офиси. Казва обаче, че това не е достатъчно, за да реализира печалба от дейността на ресторанта си. Трудно ни е, 3 седмици е окей. Въпреки, че сега са новогодишни празници, ние изпускаме всички групови събирания. Нашето семейство лично работи без пари. Няма как само с едно обедно меню всички да получаваме нормални заплати. Защото този ресторант има и ток, има и вода, има и найми, има осигуровки, от които разходи ние не можем да избегаме. Въпреки, че не е затворил напълно ресторанта си, мъжът е принуден да се раздели с част от персонала. Това е неминуемо, защото аз на тия хора не мога да им посигуря и 20 лева надница. Аз не мога да накарам един човек да работи 8 часа и накрая да не мога да му дам поне 20 лева. Това е куштунство. На края на годината, ако мога да съм честен, ако сметките са 0-0, това ще е най-позитивното от цялата ситуация. Ресторантьорите се надяват ограничителните мерки да продължат да действат в разумен срок и заведенията да отворят врати на 21 декември. Надеждата на ресторантьорите е по време на коледните и новогодишните празници да имат повече клиенти и така да успеят да реализират все пак някаква печалба за месец декември. А колко всъщност са загубите, които са претърпели заради мерките срещу разпространението на коронавируса, ще стане ясно в края на месеца, когато трябва да бъдат готови годишните финансови отчети. Благодаря ти, Йорданка Бакалска, за заведенията в Сандански. А какво е положението с детските градини, за които имаше сигнали, че първи могат да отворят?
В Пловдив градините са готови да отворят врати на 21 декември. Голяма част от родителите искат ограниченията да бъдат свалени, но това да стане след коледните и новогодишните празници. Тишина е завладяла стаите на детска градина Малкия принц в Пловдив. От заведението, в което се обучават 234 деца, сега поддържат контакт само с родителите им. Имаме около 40% от родителите, които заявяват, че ако отворят детските градини, те ще пуснат децата си на градина. Други са на мнение, че възстановяването на заниманията е по-удачно да се случи след коледните и новогодишните празници. За мен е по-добре до година да могат да започнат пълноценно. Пък и сега при празниците за 3 дни да ходят. Няма смисъл просто да се рискува. Дори и в неприсъствените дни във всички детски градини в Пловдив помещенията се проветряват и дезинфекцират многократно. С специална технология са обработени и активни повърхности, дръжки на врати и парапети. Това покритие предпазва от микроби и вируси в продължение на една цяла година, което мисля, че е много добро превантивно решение. Няма много заразени с COVID-19 сред работещите в детските градини. Малка част е и поставения под карантина персонал. Само 1% от персонала на детските градини в Пловдив е преминал през изпитанието COVID. Всички заведения са готови да се върнат към нормален работен процес веднага след заповедта на здравния министър. Ние трябва да имаме поне 24 до 48 часа за реакция. Най-малко да направим заявки за нашите необходим брой хранителни продукти. Според данните от анкета, направена сред родители, само 12% от запитаните са заявили, че ще пуснат децата си на градина едва след отмяна на извънредната епидемична обстановка. А обстановката е такава. 3097 заразени за денонощието показват направените над 8500 теста. Знаете, всеки ден ви показваме какво означава тази бройка като процент, за да се ориентираме по-лесно в разпространението на заразата. Днес той показва 36,1% положителни случая от всички тествани. Всеки ден следим и каква е натовареността на болниците в страната. Днес към Ямбол. Напливът на COVID пациенти в областната болница в града е доста сериозен, но все пак още далеч от критичността. Следващата седмица ще бъдат разкрити нови 10 легла, ще има и достатъчно персонал. Натискът върху лечебното заведение е увеличен и заради затварянето на COVID отделението в Елхово, където няма достатъчно медици. Пациенти с коронавирус се приемат и в частната болница в града. Още от кореспондента ни Румяна Стефанова. Намираме се в болница Свети Пантелеймон, където има разкрити 54 легла за болни с коронавирус и 7 в реанимация за тежко болни с COVID. Към момента, въпреки високия процент хоспитализирани, от болницата успяват да се справят, въпреки че голям е и процента на заболели медици, 25 лекари и 20 медицински сестри. Каква е ситуацията в болницата към момента, вижте в следващия репортаж. Ситуацията в Ямболската болница не е критична. Медицинският персонал успява да се справи с увеличения брой пациенти, въпреки че има и заболели лекари и медицински сестри. Следващата седмица ще бъдат разкрити нови 10 легла във вътрешно отделение. Могат да отделят и още при необходимост. Не мога да кажа, че има свръхкритично състояние на болницата в Ямбол. Да, имаме постоянно наплив. Идват, преглеждат се, биват сортирани. Някои от тях се уговорят да се върнат по-късно, да се бъдат приети, но това става в рамките на същия ден. Тежък пациент в МБАЛ Свети Пантелеймон не е връщан. Повече са пациентите в Ямболската болница и заради затварянето на COVID отделението в Елхово. Определено от този район, от Стралджа, Елхово, района около Елхово и Болярово, по незнайно каква причина за мен, идват пациенти в тежко общо състояние, голяма част от тях директно за COVID реанимации. Определено Елхово не беше някакъв гръб, нали? Пак говорим за първа линия в този район. В Ямболската болница разполагат с 13 респиратора, предназначени за реанимациите. Не апаратурата обаче е сериозният проблем. Проблема на COVID реанимацията в момента е, че 4 човека обслужват 5 операционни зали и COVID и 2 реанимации. Говоря за 4 доктора. Сестри също, нали, те са на предела на силици. Заради заразен персонал до понеделник остава затворено АГ отделението. Заради карантина и болнични на медиците, вече втора седмица са затворени очното отделение и отделението уши, нос, гърло.
Колективен имунитет срещу COVID-19 не може да бъде създаден без ваксина. Това каза в предаването от Денят, започва с Георги Любанов, академик Богдан Петрунов. По думите му, без имунизация няма да се справим с пандемията от коронавирус. Има 4 подхода за правене на ваксини срещу коронавирус, каза академик Петрунов. РНК-ова ваксина, за която най-много говорим и която ние ще започваме да се имунизираме. Вторият тип ваксини, така наречени векторни ваксини, които се използва един безобиден за човека вирус, аденовирус, за да се вкара антигена от вируса в човешки организъм и да стимулира имунитета. Третата група са така наречените протеинни ваксини. При тях се използва изолиран белтък в случая от бодлите на коронавируса. Четвъртият тип ваксини са така наречени атенюирани, т.е. живи атенюирани ваксини, които са отслабен вирус по специфични начини, има много различни начини, и този отслабен вирус се вкара в човешки организъм. Коя от четирите ваксини е най-добра, категоричен отговор не може да се даде. А коя да изберем, зависи от реактогенността на ваксината, обясни Петрунов. Реактогенност е всяка ваксина има, т.е. като ви вкарат ваксината, получавате зачервяне на местото, сърбеж, температура, отпадналост. Това е реактогенност. То преминава и се забравя. Съвсем друго е странични реакции. В света се разработват общо 58 ваксини срещу коронавирус. 4 чакат одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Всеки един, който предстои да бъде имунизиран, ще се консултира със своя личен лекар. Това е абсолютно необходимо. Дали има някакви тежки алергични реакции в миналото, разбира се, някакъв анафилактичен шок прекаран, алергични реакции към храни, към лекарства особено. Петрунов препоръчва и преболедувалите коронавирус да си поставят ваксина, защото не е ясно колко дълго трае неестественият имунитет, който са придобили. В този ред на мисли от щатите дойде новината днес, че американските здравни власти са дали зелена светлина на ваксината на Pfizer и BioNTech. Според президента Доналд Тръмп, първите ваксини ще бъдат поставени до 24 часа, приоритетно на здравните работници и възрастните хора. В Европа, която е в очакване на препарат, вече планират в детайли как ще се извършва ваксинирането. Американската агенция по храните и лекарствата даде спешно разрешително за използването на ваксина срещу COVID-19. Одобрена е разработката на американската лаборатория Pfizer и американския партньор BioNTech. Доналд Тръмп определи събитието като най-големия научен успех в историята. Федералното правителство има договор за 100 милиона дози, като 3 милиона от тях ще бъдат незабавно доставени в болници, аптеки и други определени от местните власти места. Производителите на ваксината, която е с 95% ефикасност, са изправени пред предизвикателството как да осигурят повече дози, за да се отговори на търсенето. С колегите от Pfizer сме в процес на усилено планиране. Въпросът е какво можем да направим в Европа и в Съединените щати. Как и къде да включим по-рано производствени мощности през първата половина на 2021 и имаме ли готовност да го направим? В Германия вече имат план за самия процес на вакцинацията. В Берлин ще се вакцинират до 20 000 души на ден, по 70 минути на човек. В това време е предвидено попълването на документите и 15-минутно изчакване. Втората доза ще се поставя 21 дни след първата. Лекарите ще получават по 120 евро на час. В германската столица ще има 6 центъра за вакциниране, включително ледена парзалка. Съществува ясна корелация между доверието в политическите и научните институции и приемането на ваксината. Във Франция има недоверие в политиците повече, отколкото в другите европейски страни. Проучване показва, че 54% от французите биха се вакцинирали. В Италия и Испания този дял е 64%, а във Великобритания 87%. Политика в съботния ден. Мустафа Карадая е новият стар лидер на ДПС. Единственият номиниран за поста беше преизбран от участниците в 10-та национална отчетно-изборна конференция, която се проведе онлайн заради пандемията. Почетният лидер Ахмед Доган и гости от чужбина се включиха във форума. В националната отчетно-изборна конференция участваха над 800 делегати, които се включиха от 100 онлайн точки. В отчетния си доклад Мустафа Карадая упрекна управляващите, че не се справят с кризата в здравеопазването, образованието и социалната сфера и липсват стимули за бизнеса. Недоверието към управляващите е повсеместно и то създава чувството на несигурност и липса на перспектива. Всичко това се случва на фона на ясни индикации за нарастване на напрежението и очертаващата се дестабилизация в страната.
Според Карадая, мотото на форума за единството и заедността не са просто емблема на ДПС, а кауза и същност на партията. Най-важната цел на ДПС е да се утвърди като един от реалните политически субекти у нас, със значимо участие както в парламента и в местната власт, така също и в централната изпълнителна власт. Йохан Кючук прочете поздравление на Ахмед Доган към форума. В него почетният председател съветва съпартийците си, че за да бъдат равнопоставени с другите политически сили, трябва да са поне една крачка, но не и повече, пред тях. Напомни, че ако изпреварването е непоносимо за другите, това може да ги превърне в събирателен образ на врага за всички. И обобщава, че намирането на оптималния баланс е изкуството за правене на политика. Според Доган, сега всички усилия трябва да бъдат центрирани върху борбата с коронавируса и последствията от него. Сподели, че понякога се е сърдил на съдбата, че го е насочила към политиката. Но като гледам как се появявате, утвърждавате, развивате, значи трябва да се извиня на съдбата, защото получавам едно огромно вътрешно удовлетворение, като ви гледам как сте модел за другите. Благодаря ви. Изобщо, че ви има. Убеден съм, че ви предстои много интересно бъдеще. Особено в контекста на вашата отговорност. На този хъст, който имате да правите, да изграждате нов свят. Поздрав към ДПС отправи президентът на Турция Реджеп Тайип Ердоган. Турция ще продължава да бъде с вас на основата на добросъседските си отношения, приятелството си и съюзническите връзки с България. На конференцията беше избран и съставът на Централния съвет на ДПС. Развитие по криминална тема от седмицата, задържан е мъжът, който измами възрастни хора в столицата. А те получиха парите, които им бяха откраднати. Пострадалите са двама мъже на над 80 годишна възраст. Измамени са в един и същ ден, а схемата е идентична. Какво се е случило? Цанка Николова по темата. Преди три дни, около обяд, възрастните мъже идват, за да получат пенсията си от пощенския клон зад мен. Минути по-късно те са спрени от човек, който се представил за служител на пощата. Той твърдял, че сумата, която им е изплатена, е много по-малка, отколкото трябва. Соченият за извършител поискал да преброи сумата, за да се увери лично в това, като след това им върнал сумата, но не всички пари. Подробностите следват. Две измами, два идентични случая в един и същи ден с разлика от около час. В хода на разследването е установено, че 89-годишния и 83-годишния мъж са измамени по една и съща схема. След като пострадалия е предал парите, обвиняемия ги е преброил и му ги е върнал, като е задържал за себе си 300 лева, без на практика възрастния мъж да забележи това обстоятелство. На извършителя е повдигнато обвинение и за това деяние. Задържаният е с 8 осъдителни присъди, последната изтърпяна преди няколко месеца. Открита на адрес на негов роднина. Арестуване за срок до 72 часа. Обвинението му е за измама, извършена в условията на опасен рецидив. По член 211 от 3 до 10 години предвижда закона лишаване от свобода за това престъпление. Сам по себе си този случай трябва да ви кажа, че ни извади извън кожа, защото такъв тип измами представляват посегателство както върху достоинството на един възрастен човек, който би трябвало да получи уважение в обществото, така и нашия категоричен отговор на правоохранителните органи за противодействие на такъв тип измами. От столичната дирекция на вътрешните работи отново призоваха възрастните хора да бъдат изключително предпазливи и да не се доверяват на случайни граждани. И към темата Брекзит, лидерите на Великобритания и Европейския съюз предупредиха, че е малко вероятно да се стигне до търговско споразумение до неделя. Председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен призна, че най-вероятният изход от, цитирам, трудните преговори е да не се постигне договореност. Междувременно Лондон разположи 4 патрулни катера на кралския флот за защита на риболовните зони на острова. Британският премиер Борис Джонсън заяви, че Евросъюзът трябва да направи голяма промяна в позицията си по основните спорни теми за риболовните права в британски води и правилата за конкуренция. Крайният срок в неделя беше определен от Джонсън и фон дер Лайен след месеци безрезултатни преговори по търговско споразумение.
Ако то не бъде постигнато и ратифицирано от двете страни до 31 декември, Великобритания и Евросъюзът ще наложат мита върху стоките си на огледален принцип. Това вещае повишаване на цените и редица други промени. Надяваме се, че напредък може да бъде постигнат, но трябва да ви кажа, че много вероятно е да отидем на решение, което според мен ще е прекрасно за Великобритания. Ще можем да правим точно каквото искаме от 1 януари. Очевидно това ще е нещо различно от целта, която искаме да постигнем, но без съмнение тази страна може да се подготви. Борис Джонсън е провел заседание на Даунинг Стрийт с висши представители за обсъждане на плановете за сценарий без сделка. На продължаващите преговори Евросъюзът не желая да даде на Великобритания безмитен достъп до неговите пазари, като в същото време островът прилага свои стандарти по отношение на продуктите, трудовата заетост и субсидиите за бизнеса, обобщава BBC. Позициите остават различни по фундаментални въпроси. Брюксел предупреждава, че без свободен достъп на европейския флот до британски води, рибарите от Обединеното кралство ще загубят специалния си достъп до пазарите на континента. Лондон твърди, че достъпът до неговите води и бизнес-регулацията е въпрос на суверенитет. Двете страни се разминават по въпроса и дали Европейският съд трябва да урежда бъдещи двустранни търговски спорове. Вярваме, че постигането на споразумение е трудно, но все още възможно. Ще продължаваме да преговаряме като Евросъюз, докато прозорецът остава отворен. Искаме споразумение, което е в интерес на народите на Европейския съюз, но и на Великобритания, и мисля, че това е възможно. Евросъюзът отхвърли искането на Борис Джонсън за заобикаляне на комисията и преки преговори с лидерите на Франция и Германия. Брюксел е заявил, че дискусиите може да минават единствено през главния преговарящ на общността Мишел Барние. Австрийският конституционен съд отмени забраната за носене на мюсюлмански забрадки в училищата. Според магистратите, мярката е дискриминационна. Забраната засягаше деца до 10 годишна възраст. Според Конституционния съд тази мярка води до маргинализиране на мюсюлманските момичета. В отменения закон не се споменава конкретно за мюсюлманските забратки. Според магистратите обаче текстът е насочен към тях и нарушава религиозните свободи. С тази промяна законодателят изключва всякаква връзка на религиозно и идеологическо облекло с забранени религиозни и идеологически практики. Съдът отхвърли аргумента на правителството, че забраната защитава момичетата от социален натиск на съучениците, като беше изтъкнато, че така се наказват неправилните хора. Забраната за забратките беше наложена миналата година при управлението на консерваторите и крайно десните. Законът беше прокаран ден преди да падне правителството заради корупционен скандал. Броени часове остават до битката между Кубрат Пулев и Антони Джошуа. Българинът нееднократно заяви, че има сили да надвие шампиона. Българската футболна легенда Христо Стоичков подкрепи във Фейсбук Кубрат Пулев преди големия матч тази вечер. Очаквани зрелищен сблъсък, пише Стоичков. Българските юмруци са най-железни. Давай, Кобра, продължава той. И световният шампион в плувния маратон Петър Стойчев също пожела успех на Кобрат. Продължава ли Кобрат да демонстрира увереност и какви са последните новини от Лондон? Отговорите от Тереза Ставрева, нажива от британската столица сега. Добро вечер, Тери. Здравейте от изпълнения с живот Лондон. Дали защото е събота вечер или пък защото наистина тук зад мен в арена Уембли предстои едно боксово зрелище. Лондон е необичайно жив. Наистина бройни часове остават до момента, в който Антони Джошуа ще се наложи да защитава шампионските си пояси от българския претендент Кубрат Пулев във вторият му опит да атакува световната титла в тежка категория. Иначе, без медийни изяви, без гръмки послания, каквито белязаха вчерашния ден, премина днес. Двамата боксери прекараха в уединение последните часове преди така важния и за двамата сблъсък. Макар местният герой тук в Лондон да е Антони Джошуа, Кубрат Пулев определено не е лишен от подкрепа. Предлагам ви в следващите няколко секунди да чуем всъщност и каква е тя. Няма спор, че Кубрат Пулев добре се справя и се очаква също да се справи добре и днес. Но като цяло, мое мнение лично е, че може би Джошуа ще го победи. Да подкрепим Кобрата, да има успех. Успех му желаеме от все сърце на цяла България. От българите в Лондон му желаят от все сърце да победи.
За всички българи, които очакват с нетърпение, макар и виртуално да наблюдават сблъсъка между Антони Джошуа и Кубрат Пулев, това ще се случи около полунощ българско време, а пък сега бързам да ви покажа и една агитка от британски фенове, които за съжаление скандираха името на Антони Джошуа, но това, както казах вече, е напълно разбираемо, тъй като именно тук той е местният герой, но наистина българи, които да подкрепят Кубрат Пулев, не липсва. Надяваме се неговия юбилеен 30-ти матч в професионалната му кариера да му донесе и световната титла в тежка категория. Ще видим. Всички се надяваме. Да. Благодарим ти, Тереза Ставрева от Лондон, за предстоящата битка тази вечер. И за предстоящите пътувания в космоса. Компанията Virgin Atlantic на предприемача сър Ричард Брансън не осъществи ключов тестов полет на ракетния си самолет за космически туризъм. Това е първа пилотирана мисия на апарата Unity, който тръгва от специално изграден космодром в Ню-Мексико. Целта е туристическите полети да започнат до година. Места вече са резервирали повече от 600 клиенти, сред тях Джастин Бибър и Леонардо Ди Каприо. Пасажирите ще са в подвижни седалки, като средство срещу претоварването, а в специално огледало ще могат да се виждат в състояние на безтегловност. Сега ще ви срещнем с една от новите телевизионни звезди на България. Мартин Иванов е многократен победител в шоуто на БНТ «Последният печели». И тази сутрин беше гост в Денят започва с Георги Любенов. Благодарение на своите богати знания в различни области, вече 11 пъти Мартин е номер едно в предаването с водещ Орлин Горанов. Това е 10-кратният победител Мартин! Добър вечер, шампион! Добър вечер, господин Горанов. Участвал е в Минута е много. Разказва, че хората го разпознават по улиците. Завършила история. Казва, че трупането на знания за него не е самоцел, а хоби. Започнах да чета на 4, бях телеман. В един момент всички тези знания през годините се оказва, че ще се намери едно такова състезание, в което те да намерят това приложение. Наследила любовта към пожълтелите книги от дядовците си. Има над 30 области, които са му хоби. В тях е енциклопедист. В коя държава започва професионалната кариера на Валери Божинов? Марти? Започна в Италия, в скромният отбор на Лече. Верен отговор. Участвал е в Стани богат. Изправил се срещу победители в английската версия. Марти, честита 11-та победа. Ти току-що изравни рекорда на Ники от Велико Търно. Благодаря ви. Не съм наистина доволен. Не ми е било целта да се задържа в предаването. Голямата награда за Мартин в последният печели са новите приятели, които е намерил. Ако искате, вярвайте, това е най-голямата награда за мен и винаги съм се стремил към нея, където и да съм участвал. Мартин ще продължи да търси приятели. Участието му в последният печели продължава в понеделник в 19 часа по БНТ 1. Успехи на Мартин. Валежи от дъжд и сняг в цялата страна. Осложнена ли обстановката в прогнозата след новините? А в предаването Европейци след малко ще видите една история за захарно цвекло, професор по индустриален менеджмент и протеини. Или как благодарение на добрите си идеи и усърдната си работа, млада дама от Сърбия става част от мащабен европейски проект. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава събота вечер от нас. Довиждане!